Как бе, няма номера тука. Накриво ти. Накриво ти. Накриво бе. От другата страна погледай. От другата страна. Отвори. Виж? Ето. Значи това, което Митя имаме. Имам. Да, 37. Задържи го. Не, то не е... Задържи го да е. Задържи го в долно положение и завърти капачка. Не си го натиснал до края. Задържи го в долно положение. Чакай. Така, сега завърти. Още не го. Натисни го още. И сега завърти капачката.